Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате в момента намирам в Devitus Network и ще направя ревю на сървъра. Започвам с това, че той е на версия 1.11.2 и е напълно безплатен, което значи, че може да играете без да имате закупена играта. Така, когато влезете в сървъра, ще ви спавне ето в това лоби, което се състои от различни подсървъри. И в тях може да влезете ето тук от сървър селектора, или освен това може да цъкнете върху самите човечета. Тук имате косметикс и други неща в самото си меню. Така, това тук показва колко хора са в момента онлайн, как да се регистрирате и как да влезете. Освен това, ето нататък, имате сървър селектор, който е едно голямо слаймче. Ох, фак, бъгнах! Оле боже, добре, оправих се. Така, уууу! И цъкате върху него, Devitus Network и така. Еми, да започваме с сървайвала. Ето го и него, както виждате, имате си някакви първоначални бонусчета. Ого, тук има хора, които дават. Той е някакъв си Dark God, не го знам какъв е. Виждате, че има админче, има титанче някакъв, Legend. Какво започнаха да му обсъждат? Така, закупете си ранг от сайта на сервера, който ще бъде долу в описанието, по този начин подкрепите сервера. Друг какво имаме? Имаме Donation Shop, тук имате Ender Chest-ове, така. Може да флотвате, ако искате да вземете някакви награди, освен това предполагам има и крейтове, така. Да видим какви ларпове има, какво стана ларповете са? Boxes, Crates, DP Shop, Enchanted, Event, Nether, PvP, Ranks, SMS и турнири, може да ги разгледате. Тук имате аукциони, ако искате може да участвате. Имате Token Shop и тук може да купувате допълнителни екстри глупости. За повече информация просто може да влезете в сайта. Така, да разгледаме сега и какво има на спауна. Тук са Vault наградите. Както виждате, получавате ключ, получавате такива с XP и диаманчета. Друго, Welcome to map hashtag 2. Имате и китове, я да видим какви китове има. Какво стана бе? Temp muted, не съм аз, добре. Ами, старт PP, глупости. Аз не знам дали в момента имам някакъв ранг, имам ли ранг, как да видя? Къде ми е името? О, да, аз имам ранг ютубър, фак. Да, няма как да не ме познаят. Това е токен шопа. Оле боже, това как се удари. Виждате колко струват различните неща, то се пише price, еди колко си токена. Ох, стигаме, корехте, бе. Какви неща ми дават? New box. Някакъв си гладиаторски бокс. О, боже, нещо ме изхвърли. Това може би иска някакъв специален токен. Оде да знам яс. Може да си закупиш бокса си кис, да. Ами да, аз нямам кис. Тук имате гамбит, може да видите в самия сайт за него. Оле боже, далеч от мен, далеч от мен. Има си някакъв друг шоп, който струва парички. В момента кеша ми е точно 0, така че, оле боже, хелпера ми праща сърца. Мерси, бро. Тук имате животни, както виждате. Не ми ги давайте неща. Тук имате красоти, които може да си ги разгледате. Да видим натам. Охо, виждам анвили. Така. Не, спрете да ме преследвате. Fuck off. Далеч. Имате анвилчета, имате енчантинги. Vote for Fury XP. Да, това вече го знаете, защото го казах. Дава ви такива поушънчета с XP. Да видим на тук какво има. Охо, това е прича на шопче. По-скоро шоп. За ранкове, може да разгледате различните ранкове. Имате VIP, Elite, Titan, Legend, Boss, Dark God, Eagle, Nemesis и Гладиатор. Може да прибирате и китовете, мале. Просто Гладиатор е баси на помпания. Я да видя само колко му е това. Sharpness, леле. Просто 100 мече мога да крътите абсолютно всички. Така, имате паркурче, както виждате горе има награда, така. Като гледам, тук имате легла и други глупости. Оле боже, добре, да видим отвън как изглежда, предполагам веднага, щом скочим ПВП-то, да, точно така. Оу, добре, но е направено много яко. Някъде от тук се скача, предполагам, нямам идея откъде, не. Тук е, ау, ето тук, ужас. Еми добре, който иска да скача, аз обаче напускам от тук, пичове, и ще минавам към някой друг подсървър. Така, пичове, време е да разгледаме някой друг подсървър. Така, Egg Wars-а и останалите мини игри, няма какво изобщо да влизам в техните лъроди. Както виждате, обаче от тук може да прочетете какво има в този Egg Wars. Имате китове, нормални и ОП карти, статистики, коин система и някакви си PvP механикс. В
В Skywars-а имате Soul Mod, Team Mod, Cages, Mystery Boxes, Trails, Custom Wars, Questове и какво ли още не. И най-важното, че сте фила. След което имаме Classic Faction, ето го и него. Както виждате, няма абсурдно нищо. Това е неговият спаун. Current Map 1. Тук имате Token Shop. Тук имате различни типчета, които може да прочетете, различни кричета, като някои от тях трябва да се закупите ключовете, енчантери, глупости, Action House, който си няма идея какво е тоя Action House, а някой просто си продава къщата, окей. Okay. Имате паркур, предполагам и то отново е с награди. Това, ако не се лъжа, е PvP дупка, но аз няма да скачам. Волт, когато Волт е тук, получавате водки. Fly за 15 минути, това е много яко, и 500 долара. Така, да разгледаме какво друго има по самия спаун, но аз така като гледам, мисля, че това е... Ти нали си истинският оне, брат? Съжалявам, аз съм менте. Аз съм долно менте. Така, да видим от другата страна, че понеже от тази аз не виждам нищо. О, кокошка, Хикс 5. Не ми трябва такава кокошка. Той изобщо не ми трябва кокошки. Така, тук като гледам на Bedrock Can Break Within, о боже, с 10 TNT-та мога да се чупи, Obsidian се чупи колко си, World-ът на колко е и такива простотики. Тук имате други неща, които може да дойдете и да си ги прочетете, отново кокошици, ами... Като гледам, това на май не са били дупки, а просто е било нещо като фемичка там. Но няма значение, пичове, време е да преминаваме и към следващият подсервер. Екшън! Който е Skyblock-а, само че няма фризъм, защото просто Skyblock мини игричка, която всички знаят, In-Game Shop, Crates, Token Shop, Voting Rewards, Locate, което е нещо, което заключва реално честовете и така че никой друг не може да ви ги пипа, китове, къстъм айлади и други глупости са включени в самия Skyblock. След това имате Creative, два плота са позволени на един играч, като плота е голям 84 на 84, Custom Head Menu, World Edit, ще има Sony Voxel Sniper. Мисля, че тези двете са много полезни, понеже може да си правите невероятни постройки. Така, следващото нещо е Vanilla Survival-ът, който сега ще погледнем. Добре, ще има Vanilla Survival-ът, така, имате тия безплатни нещица, плюс спаун на прасенце и кравичка. Мечока Пешо е тук. Той ни приветства, като гледам обаче нещо не е много дружелюбен. Vanilla Survival, така да видим какво. Как си изкарат пари? Първо, че с продаване на предмети в пазара, когато купаете зероди или убивате животни и чудовища, чрез направата на Chest Shop, да, във вашата къща и някой съответно може да ви изкупи. Тук имате пазарче, като гледам обаче никой не е сложил абсолютно нищо в пазара. Как се прави шоп, така че някой ако не знае може да доведе да види как се прави шоп. Какво е това? Това предполагам са ранковете, Iron, Gold, Diamond и Emerald. На тук какво имаме? Я да разгледаме. Оцеляване, дъра. Да, 1000 простотики. Но PvP в този сервер няма PvP, тук може само да оцелявате сами или с приятели. Предполагам, малко хора го играят, понеже то главно PvP-то е най-интересно. Тук може да енчантвате и съответно ако желаете да поправяте. Тук имаме нещо като клечица или я да видим какво е това. Изглежда интересно. Това са кокошчици, ако не се лъжа. Колко сладко са направени. Има и прасенца. И сред тия прасенца има живи прасенца. По-скоро той е само едно, не две. Ами. Вече едно. Взех 4 цента. Вау, аз съм богаташ. Найс. И последният подсервер, пичове, е кит батъла, който включва два безплатни кита, ранг система, левел система, enchanting, custom arena, token shop и in-game shop. Това ще бъде всичко от това ревю, надявам се сървърчето да ви хареса, ако така може да влезете и да го разцъкате. IP ще сложа до описанието, освен това може да намерите и линкът, който ще бъде в техният сайт. И благодаря, че гледахте, пичове, бай-бай!